Хора, нещо става, има някакъв пожар. Ето там има пожарникарски коли. Отиваме да видим какво се случва. Но там толкова хора са се събрали. Не знам какво става. Причем, защото моят приятел Дани е там. И ще видим. Аз играя Майнкрафт, цъкам там си. Брото така не ги е страх. Ти ми прилича на него или... Стой. А, не той. Опа, стой, че и той. Там нещо, и аз вече не знам какво работи, нещо към полиция, нещо. Всяко ме метне на главата. Боже. Ето, още една линейка идва. Оставай. Там. Две линейки, 3 пожарни коли, 2 общини, 2 полиции. Направо тук става манджа мелодия. Давай листа. Хора, тук е бати. Става нещо. Мале, минават съм. Още една линейка. Има пистол. Има. Още една линейка, драги зрители. Също полицейски коли. От новите са взели. Защо има 3 пожарникарски? 3 коли. Мали, това ако го гледам от тази страна, направо лошо мислям. Мале! Тук сочи вятъра и тук е пушка точно. Ще минаме точно през пушка, което не е много окей. Да, само да не... Сложила е така блуза. Да, да не изпадам в нещо. Приятели, тук минаваме през пушика точно. О, мале! Майко мила. Това тук се усеща. Това е лоша идея. Значи... точно е там. Значи мене не ме бе. Честно казвам. О, вижда се. Мали. Не. Предполагам ти да тичаме. Мали. Мале, седнал съм на Коледа друга. Аз толкова бързах, че панталона си завързах. Не знаеш от кога не съм тичал толкова бързо. Това май беше лоша идея. Мале, тук седнал сме през зимата. Ема хората си стоят. Обратно. Маче, добре, ще му казваш. Давай. Мали. Се ключовете да ми паднат. Ключовете. Басиват. Хора, става нещо. Мали, гледай на къде отива. Майко мила.
О, вижте, тук се вижда. Приятели, Тук е двама, дишаме, бе, брат. мале. Това е 5 пъти мале. На пожара. Приятели, това се случва прекалено рядко. Приятели, нещо става. Какво става? Знаеш, Кой? това е високия. Кой висок? Трия. Черния. Мартин. Да, Мартин. С... Брат! Аз че точно към нас дава назад ни. Що слагам гузата да не се натроба? Пай се, че ще бутне камиона. Глей! Виж, Дани, тече водата, тече. Няма пестене тук, няма пестене. Давай покри, тук. Столичната община също. Две колите. Да, бе, ужас е, бе. Васи. Как всички се събрали? Да, бе. Като на музейче. Музей за земята и хората. Това мога да покажеш. Това често казвам на мен. Още една линейка. Тя също. Също, дали? Давай. Не бе. Там имаш една, там има две. Марта ще ми се прави, бе. Верно, бе, те какво чакат? Те ми ще чакат. Те нови пожарникарни. Искам да си направя там. Хора, почва да вали, което не е добра идея. И с това. Ого, какви пустици, бате. Я кажи Шазам. Шазам. Опа. То се подготвил каската си за ветруши. Аз са готови. Не са готови. Ще бъде интересно. Ще бъде интересно. Доста интересно. Още не съм разбрали. Приятели, 8 не е свършил, тук сме. Само тук ще се прибрах от зелено училище. Има пожар в Пелал. Аре стига. Какъв е шанса? Спряха им водата. Стана плоско като каза. Какъв е наистина шанс? Верно. Просто ми е по-близ. Просто му покажеш. Такива си. С пожарчето ми е интересно. Както всеки ден. Викам, всеки дневие. Да. Мале, ето виж. Ето се засили, бе. Само да няма някоя газ. Същата отпреди. Тази, която... Али просто отишла да такова. Да, презареди, да. Куче, бафало да е тебе! Дай настъпил си го! Какво го... настъпил е с колата, бе. Да. Мъркуче. Мале, направо цирка. Ужас. Това пускат в... Мале... Гледай! Satisfying. ASMR. Гледай сега. Дръж се да се... Как се... Ето, гледай сега. Дръж. Али, Добре, не бе, че двера. Добре. О! Сега ще мина. Гледай! Вътре може да го види. Чакай сега. Hello! Ало! Да, пеша съм. Коса капе? Но не капа това ли? Ево на 20 вида. Айде. Да, той кнес ми това приложение, стига. Опа, айде! Ай!
Аз трейдах вериги за... Хора отварят тук. Взимат газова бутилка. Газова бутилка взима. Дани, виж какво става? Дани, виж какво става там? Смъркуче се качил на керамидите. Тази жена е просто поради някаква причина. Тази жена е просто поради някаква причина. Е боса поради някаква причина. Виж надолу. Мали, виж, отвориха там. Отвориха през нещо и виж колко излиза. Добре. Окей, аре. Приятели, вече си тръгвам, защото не ми стои повече, почва да вали. И едно и също само, още гори там. Оказва се, че от гаража някак си е влязло в къщата до нея и затова са се качили отгоре на, кажете го, на покрива и се опитват да го изгасят. Положението изобщо не е добре. Не знам какво става. Всичко е така. Направо надявам се такова всичко да е наред и всичко да се оправи, но като гледам това ще остане такова 100% няма как да не го спомня това в новините, защото това е прекалено голямо нещо и хората се събраха, сигурно накрая ще има, не трябва да си тръгвам, но не искам повече, просто не мога.